badness, give me some of that. Thinks with the badness, look how she at. She apply goddess, but I'm not just that. It's a good piece of mental. Любимата ви модна телевизия Code Fashion TV винаги е на топ локациите. Днес даваме старт на лято 2019 с откриването на Лакуванита. Гледайте! На Лакубанита. Кажи ми, какво да очакваме тази вечер от вас? Тази вечер може да очаквате. Първо искам да кажа добре дошли. Много се радвам да ви видя, да ви посрещна в Лакубанита, че за пореден сезон отваря едно любимо наше място. И искам да кажа, че тази вечер може да очаквате незабравим купон. Абсурд ще бъдат на сцената. И мога да кажа и за целия сезон да очаквате подобни изненади. Точно това е следващият ми въпрос, ти ме изпревари. Каква е концепцията? С какво ще ни изненадате? Какво да очакваме така през летния сезон, който толкова така малко се бави? Ами сезона се бави, но ние не. Лакубанита може да ви представи този сезон много известни имена, като Тита, Криско, Абсурд, Папи Ханс, общо взето много неща. Някои от тях не искам да ги издам, искам да се изненада все пак. Много колоритна програма. Кажи ми сега, кое е най-отличителното при Лакубанита? Кой е вашият код фешън? За всеки по нещо, за всички по много. Много добре звучи и пожелаваме ви успешен сезон. Благодаря ви и на вас. И готина вечер! Особено така, като съм застанала до този червен, отличаващ се фотограф на звездите Иван Ерменков, който днес има и рожден ден. Разбира се, Code Fashion TV винаги е на мястото на събитието. Честит рожден ден! Ела да ти пожелаем винаги да бъдеш толкова успешен и толкова креативен. Може и в устата, мъсвам. Айде сега днес тематично откриваме и Лакубанита, едно доста нетрадиционно и готино място. Кажи ми повече за него. Което ще бъде горещо като мен е този сезон. Ще бъде топ място. Аз ще бъда тук, ще ви снимам и ще се прекараме много готино. Така че тук се виждаме. Не случайно и ти си фотографа тук. Кажи ми какво да очакваме сега от тебе за лятото? Какви нови проекти? Ще остана тук по морето. Слънчев бряг, Созопол. Ще си развивам тук дейността. И ще покажем най-доброто от себе си. Значи, ако ви трябва професионален фотограф, който наистина си разбира от работата, можете да го намерите на Българското Черноморие, което е супер, защото така популяризираме българското, нали, а? Готин професионален фотограф! Готин, готин! Бамо, на здраве, Судори! Честит рожден ден! Ще остане на журнал си.
Расти, джипси, как си? Леле, майко! Лакуманита, здраве на всички, тук ли сте? Продължаваме, продължаваме! Цел живот, цел живот! Цел живот начало на лятото! С това говорим, и само ми е да работа. Цел живот почивате, а аз работа. Песен на година стига и работници като млад цигани. Добър вечер, септември, ноември. За кой ме не виши, има хубар гърки. Ще направя готина за без пари. До победата шойня да песен не става, извиняем от кого. Добър ми се, ще вижти се. Мене бъде с нощи, направи ли се. Разбира се, да си много готова. Това ще не става, извиняем от кого. На това това не съм огромен фен. Шучете всички! Репаме да бо, боли да пара за то, зори няма да бъде дома. Сега с много утрова, ма ще е стан, ти не бъдка. Когато ти се, не стрижи ми се, не е да стъжи на прави ли се. Разбира се! Сега не стрижи ми се, не е да стъжи на прави ли се. Разбира се! So now